тръгва. Сега снимам вече. Къде отиваш? Ама мен ли ще снимаш? Снимай много хубаво. Нагоре. Да се горе хвани. Само ще полека на там. Колите не ги хващай. Айде, аз ги фанах вече. Давай полека на там, бе. Но трябва да направя едно кръгче. Стигай на сам полека. Айде. Добър ден. Къде отива сега? Там. Давай. Айде. Да не падна тук по тези каманаци. Сетенцата. Пожар ли? Що така? Чакай да го увеличим малко, да го видим. Не е лошо. Аз сега снимай много хубаво. То около 10 минути има клип да се прави. Колко от памет има, всъщност? Трябва да снимам тебе. О, чакай, аз мене си не се снимах. Можеш ли те сам? Мога да се обърна. В кадър ли съм? Здрасти. Да. Здравейте във Фейсбук Значи може всички сам ти. да. Да, Фейсбук маняци. Айде. Къде ще сядаме тук? Някъде. Ей там на лъвки. Да, на готино, да. Да не ме снимаш гръб. Значи аз и гърба те снимам, и газа те снимам даже. Да. Всичко на едно. Здрасти. Те са мокри тези стейки. О, те стейки са мокри, мая. Е, тук е тъс не е мокра. Не, те са мокри там, моля те Не, са. не е мокра, не. Семичорката снимай. Правим видеоклип. О, не, тук е мокро, не мога да седна тук. А? Мокро тук беше ми взема. Какво с газа, не? Тук на слънце бе, дедия. Тъй където са на сянка и не се изсъхна. Ага, тук е на края, е тъс.